Още от малка аз съм влюбена в бойните изкуства. Тренирам тайквондо и карате. Всеки ден от живота си ходя на тренировки и те вече не ги възприемам като тренировки, но като част от живота си. Една вечер се прибирам от тренировки и приятелят ми звъни. И започваме да говорим, но ние се скарахме и бях толкова бясна, че не разбрах, че съм изкочила на пътя. И само поглеждам и една кола със светкавична светлина идва към мен. И докато реагирам, всичко около мен стана черно. Аз се събуждам, не мога да мръдна, само главата си сещам и виждам мама до мен как плаче и я питам, мамо, какво става? И погледа не беше приятен, при което разбирам, че съм парализирана и не мога да си движа долната част. И това означава, че трябва да свърша с бойните изкуства и това беше огромен шок за мен.